консултативния съвет по повод очакваната зърнена реколта, проблемите с посевите и ситуацията на пазара. В тази връзка сме тук днес пред вас и искам да обявя информацията, около която се консолидирахме на консултативния съвет. България само след няколко дни ще влезе в поредната жътвена кампания. Ние имаме информация за районите, в които сушата наистина нанесе поражение, основно в Североизточна и Източна България. Имаме обследване за това. Независимо от тези факти, България очакваме отново да има една добра реколта спрямо агрометеорологичната прогноза през цялата стопанска година. И прогнозите за очаквания добив на пшеница са песимистични от 4 милиона и половина, през реалистични и прогноза на Министерство на земеделието приблизително 5 милиона тона до 5,8 милиона тона по прогноза на Европейската комисия на съвета, който за растениевъдство се провежда в Брюксел само преди 2 дни по техни методи за прогноза. Ценовите равнища на фьючерси по международни борси, въз основа на които се определят цената, няма данни за покачване. В този ред на разсъждение и анализ можем да кажем, че България категорично ще запази статута си на голям и то нетен износител на зърна, както и настоящата маркетингова година. Цената ще се определя по същия начин и според анализа няма към момента данни за повишаване на продуктите от първа необходимост, като брашно и хляб. Извършват се обследвания по искане на земеделски стопани, които имат пропадане от засушаване. И към момента има издадени констативни протоколи за 28 000 декара, пак казвам, основно в Североизточна и Източна България. В детайл може да влезем какъв процент бяха валежите от януари до април месец в райони като Варна, Добрич, Натрупване. Там в различните месеци валежите са били от 10 до 30% от средната месечна норма. Тоест всичко това има обяснение. За всички, които са 100% пропаднали площи, ние прилагаме държавна помощ за компенсиране и поемаме ангажимента тя да бъде приложена изцяло и разплатена още в настоящата календарна година, разбира се, в нейния край, така както и за 2019 година за първи път платихме тази помощ за различни пропаднали площи от различни климатични събития в самата календарна година, именно 2019 година. Ами да дам думата на господин Върбанов като председател на консултативния съвет. Тук са после на господин Костадинов, председател на Националната асоциация на зърнопроизводителите в България и на госпожа Кокушева, която е председател на Националния браншови съюз на хлебарите в България. Да, благодаря ви, госпожо министър. Здравейте. Тази година малко по-рано направихме на консултативния съвет по зърното, в предвид тежките метеорологични условия, в които изпанаха земеделските производители, предвид силното засушаване и проблемите, които в по-голямата си част от тях са локални. Като цяло бяха изслушани доклади от страна на Министерството на земеделието, доклади от страна на асоциациите. В консултативния съвет се включиха всички, които са заинтересовани по веригата зърно, брашно, хляб. И в крайна сметка основният извод е, че няма никаква заплаха за хлебния и зърния баланс. Не трябва да имаме никакви притеснения относно предстоящата реколта. Има локални проблеми. Може би колегата Костадин Костадинов ще вземе отношение по това. Тези локални проблеми са главно в районите на Варненско, Добрич, Шабла, Каварна, нагоре до една част от Силистренска област. Има проблеми и в Южна България. Така че, както вече ви беше казано, поет ангажимент вече от страна на Министерство до края на годината колегите, които са 100% пропаднали площи, да бъдат
да й бъде изплатена държавната помощ, за да бъдат подпомогнати. И бяха разгледани също така доклади на Софийска стокова борса и доклад също от страна Министерството на земеделието за търговията през миналата година, в момента на ситуация на пазара и световните тенденции. С две думи мога да кажа, само че се очаква една доста добра реколта в световен мащаб, което ще доведе до завишаване на запасите и не се очакват никакви сътресения на пазарите, ако мога така да се израза. Вие знаете, че България е част от общия пазар и всъщност цените в България се ориентират по борсовите цени и по цените на международните пазари. Така че ние много се надяваме да няма отстъпление в цените, защото се очаква една доста добра реколта в Русия. В Русия ще има увеличение на добивите и в Австралия. Изключително сме удовлетворени от начина, по който колегите от Министерството бяха се справили с информацията, която ни беше поднесена, защото беше направен пълен анализ по отношение на климатичните условия, по месеци, по фази на развитието на посевите. И хубавото е, че анализа, който те правят и прогнозите, които те дават, не се различават от прогнозите, които даваха и неправителствените организации. От Съюза на земеделските кооперации, от Националната асоциация на зърнопроизводителите, от Асоциацията на земеделските производители в България. Благодаря ви. Добър ден от мен. По информация на нашите регионални организации, за момента състоянието на пшениците е задоволително до добро, като това е прогноза за цялата страна. Ние предвиждаме намаление спрямо реколтата от миналата година около 30% по-малко, около 4 милиона и 200, 4 милиона и 300, което няма да повлияе за зърнения баланс на страната. Знаете, че сме нетен износител. Само тази година сме изнесли толкова зърно, колкото предвиждаме сега. Проблемите, както каза и господин Върбанов, са регионални. Североизточна България, източна, говорим райони Добрич, Силистра, част от Русе, Бургас, Сливен, Ямбол, Хасково, част от Враца. Надяваме се падналите последната седмица дъждове малко да постабилизират нещата, а в тези региони, където ви ги обявих, са пуснати заявления за пропаднали площи около 240 хиляди декара. В момента се обследват. Госпожа Танева изнесе информация, че до момента има на 100% пропаднали около 20 хиляди декара. Останалите са проблем, защото до момента за тях не се предвижда никаква помощ. Надяваме се да намерим инструмент, с който да обезщетим и тях. Здравейте, колеги! Участвам в консултативния съвет по зърно. Знаете, като председател на управителен съвет на Национален браншови съюз на хляба, защото за нас е изключително важно каква е реколтата. Българският хляб се прави по традиционна рецепта. Тя е изключително проста. БДС стандарта касае брашно, щипка сол, мая или квас и малко вода. В този смисъл, за това той е една от най-здравословните храни в Европа. Консултативният съвет по зърно тази година се проведе по инициатива на министър Танева, за което и благодарим, преди започване на жътната реколта. И това е много важно, за да знаем не само какви са наличностите, а да знаем какви са прогнозите, какви са проблемите,
Днес направи впечатление, че всички браншови организации бяха онлайн, всички са наясно. Информацията, която ни предостави Министерство на земеделието, храните и горите, беше изключително изчерпателна, буквално с прогнози, с данни за цените на пшеницата и останалите зърнени култури, с наличностите. Така че можем да си пожелаем да продължим да работим в този тон. Това е, което искам да ви кажа. Няма никаква тревога по отношение на зърнения баланс на страната. Камо ли да говорим за липса на качествена българска пшеница за производство на българския хляб. Хляба на България и към този момент, независимо от количеството зърно, което ще приберем, е гарантиран. Благодаря ви. Благодаря, госпожо Кокушева. В обобщение само да кажа още няколко изречения. Министерството на земеделието редовно прави тези обследвания и прогнози. Нашата практика в годините назад показва, че винаги реалните добиви излизат средно 15% по-високи от нашата прогноза. И пак казвам, ние смятаме, че реколтата ще е приблизително 5 милиона тона и в този смисъл ние ще си запазим обемите като бизнес, като самозадоволяване за хляб и фураж и един добър експортьор, каквито сме в последните маркетингови години. Говорили сме се, че сме на едни от челните места. Уважаеми колеги, също така използвам случая да направя и първи коментар на предложението за нов бюджет, който бе анонсиран от Европейската комисия и увеличените срещи за сектор земеделие. По повод на това предложение, ние очакваме да получим увеличение на бюджета на програмата за развитие на селските райони с 376 милиона евро, което на практика ще е нетно увеличение, а ако запазим и новата концепция за демаркация с региони в растеж, на разположение на потенциалните бенефициенти, земеделски оператори, производители в селските райони ще бъдат и със значителен процент повече средствата. По пакета директни плащания си запазваме увеличението, дори леко го увеличаваме. Безспорно това предложение в частта земеделие ние ще го подкрепим, защото то е по-добро за нас. Въпроси, ако имате към колегите и към всички нас. Ако позволите, здравейте, Зоя Велинова, Българска национална телевизия. Съвсем кратичко, пролетниците е хубаво да кажем как са. За есенниците разбрахме какво е станало следствие на сушата. И към вас, министър Танева, наскоро президентът Румен Радев заяви, че в България, за съжаление, се дават по-големи субсидии повече на големите фермери. Бихте ли коментирали това? С по-големи площи имам предвид. Благодаря. Да. Благодаря за въпроса. По първия въпрос, все още са в началото на периода си пролетниците, за да дадем някаква оценка, както за есенниците, че състоянието е добро и ние очакваме тази реколта. Надявам се, че времето ще позволи да имаме добра реколта от пролетници. Това може да го кажем с по-голяма степен на вероятност в идните месеци. Нищо не ни ограничава да направим консултативен съвет и за това. По втория въпрос, заказаното от господин Румен Радев, бих казала първо, че когато правим изказвания, трябва много добре да познаваме нормативната база и общите европейски принципи на разпределение на субсидиите. Те се дават на площ и това е обща европейска регулация и по правила, които България в национален план не може с национално решение да промени. Второ, България се е възползвала от всички и дадени възможности, от пакета директни плащания, който е близо 800 милиона евро, максимално възможните средства да бъдат насочени към дребните производители с преразпределителното плащане, към сектор животновътство, плодове и зеленчуци чрез обвързаната подкрепа. И България се защитава и осигурява бюджета за плащането всяка година на националната преходна помощ, която отново е за животновътството и за тютюнопроизводството и осигурява тези пари или всичко, което България като национално решение може да вземе в
посока подкрепа на малките, на животновътство, плодове и зеленчуци, ги е взела и прилага. Категорично искам да го заявя и това е въпрос на познаване на европейската регулация за разпределение на парите. Всичко останало е популизъм. Дали е предизборен, дали е политически, не мога да кажа, но не може от тази институция да се говорят такива общи приказки. Второ, по програмата за развитие на селските райони. Във всички мерки, във всички приеми, всички предимства бяха дадени отново на тези сектори. И като рекапитулация, тук има представители на зърнопроизводителите, могат да кажат, че в този програмен период нямат един проект одобрен. Всичко е към недофинансираните сектори. Аз, ако говоря със същата политическа риторика, бих запитала, ама условията за присъединяване са договаряне 2005-2007 година. Към кого отправям въпроса как се разпределят субсидиите? Да попитам аз. Това е европейско решение и България се възползва от абсолютно всички възможности. Средствата, които можем да отделим в отделни мерки за подкрепа, те да отидат към недофинансираните сектори и към по-дребните производители. Ще се отклоня от въпроса, за да изкоментирам и други две тези. Че ние за новия програмен период трябва да се обърнем към науката. Ами, ние сме се обърнали от преди близо 9 месеца и не само сме се обърнали. SWOT анализите, които са задължителен елемент от програмирането на новата обща селскостопанска политика в новия програмен период, са изготвени от Аграрен университет Пловдив, SWOT анализа за околна среда и климат, Икономически анализ от Института по аграрна икономика в Селскостопанска академия и социално-икономическия от Университета за национално и световно стопанство. В сайта на страницата на Министерството на земеделието има специален раздел за новата ОСП. Всичко това е публично известно. Ние сме стъпили на науката и SWOT анализите не само са изготвени, те бяха и дебатирани с бранша. Това са абсолютно общи приказки, които не почиват на фактологията. По отношение на поземленото законодателство, ние също смятаме, че има нужда от актуализации. Има изцяло нов подготвен законопроект за земята, който е качен на сайта на Министерството на земеделието, по който две от асоциациите мислят, че няма консенсус. Дебата за корекции продължава. Ако господин президента има конкретни предложения, ние ще разгледаме и тях. Всичко това е на сайта. И всичко това може да се провери. Само че, когато съветник ти е господин Бузуков, служебен министър 3 месеца, който говореше, че липсва 200 милиона евро за биологично, че няма ли някакви такива, общо взето като вицове, няма как да стъпиш на реални факти и да говориш фактологически, вярно и обективно. Не само, че няма такова изхарчване и не знам какво, напротив, ние нотифицирахме нови 40 милиона евро за биологичните производители, имаме нови бенефициенти в обхвата на новия прием за директни плащания и с животни, и с площи, а плащанията на биологичните производители, те са единствените, които сме с няколко дни в закъснение в графика. Вчера искахме да тръгнат плащанията, пак с биологичния регистър се оказаха от две сертифициращи лица, няма да ги цитирам, непопълнени данни. Днес ги допопълват и се надявам, че до вторник-сряда ще успеем да направим това плащане по индикативния график. Всичко, което говоря, е качено на нашия сайт и подлежи на проверка. Благодаря за въпроса. Други въпроси? Да, господин Върбанов също иска да ме допълни. Искам да се вметна само. Няма да ви губа времето да ви разкажа целият генезис, защо се получи така, че да има отваряне на ножицата между големи и малки, но искам да ви обърна внимание на това, защото обикновено се коментира какви помощи получават земеделците, какво им се дава по линия на обща селскостопанска политика или от страна на министерство и така натам. Обръщам ви внимание, че над милиард и половина са само рентите, които ние плащаме на собствениците на земеделски земи. Не знам дали има официална статистика затова, но отдавна вече рентите са над два пъти, отколкото са преките плащания.
а в някои райони даже са три пъти по-големи. Зависими от най-високите ренти в Европейския. Да, няма друга страна с такива високи ренти. Много са причините, които доведоха до тази ситуация. В момента имаме проблем с това как ще се изплатят тия високи ренти, защото те там, където са най-високи, там са и те локални проблеми, за които стана дума, породени от силното засушаване в Североизточна България и така натам. Нещо друго. В България беше напълно катастрофирана, ако си спомняте, през 96-та година. Бяхме стигнали оттам да си внасяме хлебна пшеница и две трети от земята пустеше. Сега нещата, само ще ви кажа от днесния консултативен съвет, каква е рекапитулацията по отношение на експорта на зърно. 4 милиона и 300 хиляди тона зърно до днешна дата са изнесени. Пшеница, да. Само пшеница. Царевицата са 1 милион 913 хиляди тона. И по двата показатели поставяме някакви рекорди, защото до сега, за последните 30 години поне, ние не сме правили такъв голям износ на хлебна пшеница и на царевица. Също така сме на четвърто място по износ на слънчогледово олио. В света. На четвърто място по износ на слънчогледово олио в света, като сме внесли 600 000 тона слънчоглед, за да бъде преработен в български предприятия и да бъде реализиран след това в чужбина продукт, което на практика води до някаква принадена стойност, която става в България. И тук днес, когато коментирахме с останалите колеги, ние винаги не искаме да делиме земеделски производители на големи и малки. И винаги по-големите асоциации, в които има и големи производители с повече земи, големите производители се занимават с зърнопроизводството. И това е ясно на всички. Но винаги сме подкрепили инициативата, дори сме желали да бъдат заделени повече пари за чувствителните сектори. И това, което каза министър Танева, е точно така. През този програмен период, който сега изпращаме, няма нито един проект одобрен на колега зърнопроизводител. Нито един. И въпреки, че това не е най-добрата новина, нали? Но все пак всички тези пари бяха насочени към чувствителните сектори и това нещо беше прието от гилдията. Така че тази политика най-вероятно ще продължи, ще се търсят начини да бъдат подкрепени малките, но самото финансиране по линия на Европейския съюз не може да бъде променено в България и това трябва да е ясно на всички. Благодаря. Госпожо Танева, казахте 26 000 декара тотално попаднали площи с пшеница. Господин Костадинов каза, че около 240 се обследват. Какво ще се случи с онези, които са под 100%? Има ли механизъм, по който тези хора да бъдат компенсирани за загубите? Не, държавната помощ е за напълно пропаднали площи. Те е в размер на максималния размер 4 милиона лева и вътре могат да влязат само 100% пропаднали площи. Няма механизъм или държавна помощ, която е за под 100%. Така че ние ще видим какви са размерите. Има на 200 000 декара, наистина, които са заявени. Някои са с много малък процент пропадане. На база на общите площи, дори тези, които са с под 100%, имаме около 1% на практика засегнати площи от сушата, които ще бъдат с намалени добиви, а такива без добиви, 28 000 декара към момент. Също така искам да подчертая, че ние сме дали указания, Фонд Земеделие даде указания, че там, където има 100% пропаднали площи, все още тече срока за корекциите в заявленията за подпомагане и тези площи, ако бъдат разорани, могат да бъдат сменени с угари, да бъдат като част от задълженията за сеитбооборот. Да бъдат заявени като угари. Така че има такава възможност и това означава, че ще се получи директното подпомагане на площ, което е обичайното. Между другото, днес се очаква да излезе и окончателната ставка по схемата за единно плащане на площ и надявам се другата седмица да направим доплащането, макар и в края, защото приоритетът, пак казвам, ни е биологичното плащане.
Госпожо Денева, въпрос от ПИК, може би няма пряка връзка с това, което обяснявате в момента, но някъде по средата на извънредното положение стана ясно, че земеделските производители се нуждаят от работна ръка. Имате ли представа колко от тези хора, които изгубиха работата си, успяха да се преориентират към земеделските производители и да намерят трайно сега ангажимент? Конкретни цифри не бих могла да се ангажирам в момента, но е факт, че първо в хода на пандемията Народното събрание прие две промени в трудовото законодателство, в Кодекса на труда, в Закона за насърчаване на заетостта, което да улесни достъпа на земеделските производители до работна ръка. Аз благодаря на всички народни представители, които го гласуваха, а именно, които са безработни, получават обезщетения на борсата, да имат правото да сключат не само еднодневни договори за полагане на труда и няколко дневни. И това работи по информация на браншовите организации по прибирането на реколтата. Ние прибираме в момента, реколтираме розата и черешите, и ягодата. Оранжерийното производство също. Така че по отношение на информация от браншовите организации, включително и за розите, има такива сключени неколкодневни договори по прибиране с хора, които получават обезщетение. Втората промяна. Тези, които са трайно безработни и които получават социална помощ, да могат също да положат този труд. Тук информацията ми от кметове на населени места, най-вече в розопроизводителни региони, говорила съм с кметицата на Казанлък, с други кметове. Там наистина имаше таргет от такива около 300 човека, мисля, че бяха, и които след комуникация с бюрата по труда, мисля, че те също са се възползвали. Така че какъв е обема в края на кампанията, по информация от бюрото на труда ще може да дадем, но по информация на браншовите организации и кметове в такива райони, тези мерки работят и благодаря на народните представители, че са гласували. Искам също така само да вметна като финал на вашия въпрос и моя отговор, че нито една мярка сама по себе си не може да доведе до ефект, с който да се почувства облекчение в дейността на земеделския производител. Но синергичният ефект от много мерки като комбинация, това би довело до, как да кажа, до подобряване на ситуацията на фермера. И искам да кажа, че независимо, че тези две мерки за труда, за облекчаване намирането на работна ръка, бяха гласуване в условията на пандемия, искам да кажа, че за мен тези мерки трябва по принцип да важат. Няма нищо по-морално от това, човек да трябва да положи труд, защото прибирането на реколтата има обществено полезен характер като труд, за да можеш да получаваш социални помощи, в крайна сметка от данъците на всички работещи. Също така, при условие, че всичко е с договори и се плащат съответните данъци, мисля, че само може да стимулираме, дори ако щете, моделирането на трудовите навици в групи, в които имат загубени такива. Благодаря и аз. Госпожо Танева, БГНС, един въпрос, извиняйте, как ще подпомогнете розопроизводителите, които в Стрелча преди няколко дни оставиха масиви и се заканиха до година да изкоренят насъжденията си? Там знаете какъв е проблема. Как ще им се помогне и какво се прави в момента? Благодаря за въпроса. Розопроизводителите категорично ще бъдат първата група, която ще бъде подкрепена според загубите на доход. Коя е добрата новина? От преди три дни предложението на България към Европейската комисия за възможността да програмираме компенсаторна мярка COVID-19 в обхвата на селските, на програмата за развитие на селските райони, вече е в Европарламента. Има решение да мине по ускорена процедура, което означава края на месец юни, че решението трябва да излезе. Това е за промяна на регламента, който на практика прави възможна програмата за развитие на селските райони. И най-добрата новина е, че вече предложението е все едно така, както България го предложи, а именно 2% от бюджета. Или ние ще можем да отделим близо 50 милиона евро за една такава мярка и розопроизводителите според спада на доходите категорично ще бъдат подкрепени. Днес Народното събрание, когато бях на парламентарен контрол, народен представител, за съжаление, нали не мога да цитирам името,
която, между другото, мисля, че фамилията й се занимава с розопроизводство, беше от Карлово, ме занима с въпроса да не бъдат изключени малките, тези, които имат от 2 до 5 декара. В хода на този разговор даже ние стигнахме до извода, че ще се опитаме да използваме и да защитим регистъра на розопроизводителите, който в момента се прави и който ще бъде довършен за всички насъждения и които, разбира се, производители са си заявили това. Там ще на практика идентифицираме насъжденията, които са с роза дамасцена и алба, които ще бъдат подкрепени и ако е в регистър като розопроизводител, ще предложим на комисията, нали, да му се полага такова обезщетение. Чакаме наистина финала в Европейския парламент, крайните условия, също друго условие, към което се промени. Тавана за земеделския производител като обезщетение ще е 7000 евро. За малки и средни предприятия, не съм сигурна, беше 50 000 евро. Нямаше анонс в съобщението дали този таван е изменен, но 2% от бюджета ще ни даде възможност да се възползваме и наистина да ги подкрепим справедливо. Категорично това е сектора в момента с най-спад на дохода. Тук също е ефектът е на практика комбинация COVID-19 плюс принципни проблеми на пазара. И друга година наистина е имало част от площите, които остават недообирани по принцип в района на Стрелча, но е факт, че розопреработвателите имат останали количества от миналата година нереализирани. Всичко са после започна и COVID-19 и е наистина трудна кампанията и с по-ниска цена. Пак казвам, това е сектора, който има регистрирана категорична най-висок спад на дохода и той ще е първия бенефициент по тази мярка. Може ли един въпрос, Елена Иванова, Телеграф Медиа? Първият ми въпрос е малко извън темата за зърнопроизводството, но пък е свързана с хляба. Намалиха ДДС-то в ресторантите, обаче реално храната, която се предлага е с високата ставка. Вие ще подкрепите ли като министър на храните, намаляване на ДДС на храните и в частност на хляба? Другият ми въпрос е свързан с заведението отново. Правят се проверки вече от заведенията, ресторантите, от агенцията по храните за спазването на дистанция, носене на маски, хигиена. Имате ли вече някакви резултати от тях да са ви подали, да ни кажете дали има нарушения или дали са изрядни? И третия ми въпрос е свързан с прехвърлянето на пари от програмата за развитие на селските райони, 140 милиона лева. Да, а каква част от тях ще бъдат прехвърлени към директните плащания и каква към обвързаната подкрепа? Благодаря ви. Благодаря за въпроса. Да започна от начало по отношение на темата ДДС. Сектор земеделие като цяло в Европейския съюз е силно субсидиран сектор. Това България в каква позиция? Първо, незавършена външна конвергенция. Средните плащания или пакета директни плащания средно на хектар е по-ниско от средното. Ние сме под 90% от средното. Ние, за да имаме равнопоставено земеделския производител българския на общия европейски пазар, той трябва да бъде, разбира се, равнопоставен в финансирането. Темата за външната конвергенция е част от дебата за МФРА и за новия програмен период. Да, има степен на външна конвергенция сближаване, но не напълна по настоящото предложение. Второ, възможността за национална подкрепа. България не е от страните с големи възможности, и ние винаги сме в позицията да искаме повече от националния бюджет, за да дофинансираме подкрепата на земеделските производители, която изначално на общо европейско ниво е малко под 90% от средното. Тоест, интереса на Министерството като управляващ тези ресурси и сектора е да получи възможност за по-висока национална подкрепа. Това не кореспондира с подкрепа за намаляване на данъци. Това е тема на Министерство на финансите. Нашата позиция към финансите е, че ние не само искаме да си запазим националните средства в бюджета, но и да ги увеличим. И има предложения много в тази посока. И за обхвата на помощта за акциза върху горивата,
въпреки че ние сме включили всички сектори там, и за de minimis. Само давам пример. Европейската комисия като първа мярка в епидемията COVID-19 даде възможността на страните членки да дадат до 100 000 евро de minimis. Ние как да се възползваме от това? Между другото, от всички страни членки, официална информация дойде само за Белгия, мисля, може би и Холандия, но може да греша, за Белгия съм сигурна, за един регион в Белгия, че се е възползвал за това. Но това е богата държава, има този ресурс. Ние го нямаме. В този ред на мисли, тема ДДС е тема на Министерство на финансите. Нашата позиция е данъчната система да е такава, че да може да акумулира в бюджета средства, които ние, част от тях, да ползваме, за да можем по-справедливо да подпомагаме земеделските производители. Да, общите цифри са големи за сектор земеделие, но те са големи за целия Европейски съюз. Философията за общите европейски пазар, знаете как възниква? По Втората световна война от осигуряването на хранителното продоволствие. Това е базата, философията, идеята, на която стъпва и се развива по-нататък тезата. Земеделието, продоволствената сигурност на общия Европейски съюз. И това е принцип на европейското земеделие. Ние не го измисляме, ние работим по него и в момента сме в позицията на под 90% от финансирането на хектар за целия Европейски съюз. Така, втория въпрос за ресторантите. Да, Агенцията по храните извършва проверки в режим на проверки на заведения, ресторанти по отношение на спазване на мерките от Министерство на здравеопазването. Имаме издадени 29 акта от проверките за това за неспазване и мисля, че в 4 области затворено по едно заведение. Това може и да греша, официално може да ви го представим. 4 области мисля, че бяха и те са по отношение примерно на неносене на маска на персонала, неспазване на дистанция в този порядък и продължаваме, разбира се, проверките. Това е органа за контрол по отношение на обектите за търговия с храни, включително и ресторантите. Просто в момента контрола по храни включва и допълнителни контрол и на допълнителни задължения, именно противоепидемичните мерки за работа на заведенията. Продължава този контрол. Ние на сайта на БАБХ изнасяме и официална информация за това. Имаше ли да допълна за... Така, по отношение на третия въпрос, за това е в процес все още на нотификация. Чакаме нотификацията. Най-просто да го обясня. Ние се възползваме от предложения на комисията, от бюджета за 2021 година от Програмата за развитие на селските райони, да прехвърлим малко над 70 милиона евро в първи стълб или във всички директни плащания, което означава, че от тези 70 милиона евро, 13% обвързана, ще бъде прехвърлена на пакета обвързана подкрепа, което е малко над 9 милиона евро. 2% ще отидат за протеинови и останалите по всеки от пакетите за зелени плащания, за преразпределително плащане, за млади фермери, за базовото плащане, пропорционално на всяка от мерките в обхвата на първи стълб. Първи стълб е 796 милиона евро или за по-лесно го смятайте 800 милиона евро, който разпределяме по различните мерки. Ще го увеличим с 70 милиона евро или 9% на обвързаната подкрепа, тъй като 4 от мерките са стигнали количествените лимити в обхвата на обвързаната подкрепа. Там увеличението на мерките, които са с недостигнати количествени лимити, ще бъде близо 13%, 12% и нещо. Заради това, че мерки, които са достигнати количествени лимити, не може да им се увеличава бюджет. Нали, това са детайли. Но глобално това е по всяка от мерките, по правилата, т.е. от 70 милиона евро веднага вземаш 13 за обвързан. Каква е нашата амбиция? Ние въведохме или възстановихме плащането есента на основното базово плащане, т.е. това увеличение, основната му част през различните мерки, да бъде платено до края на годината. А по отношение на обвързаната подкрепа, която се плаща март,
а тя се плаща март заради това, че срокът за представяне на фактури за реализация до края на януари, това е поискане на бранша, ние сме им дали възможност да скъсим този срок, за да можем по-рано да платим и обвързана подкрепа. Ако те се съгласят да до декември, ще можем с един месец да го изтеглим. Ако е до ноември, с два месеца. То е реципрочно, защото след представяне на фактурите имаме процедура по обработка, по връзка с НАП, дали фактурите са регистрирани в дневниците за продажби. Вземаме всички мерки, за да може всичко да бъде по закон и за тези, които работят и плащат данъци. Това е. Госпожа Кокушева иска да допълни. Колеги, разбрах, че въпросът касае и ДДС на хляба или поне нещо споменахте в този вид. Тук е мястото да кажа, че от два дена ние сме свидетели на изключително добрата новина за нас. Приемане на закона за храните за целта. Определено признаваме качествата на министър Танева, която 2015 година, представяте си колко отдавна, в качеството и на министър, създаде работна група. Законът, това е, може би, един от малкото закони в страната, мисля даже единствен такъв, който бе създаден с работна група, в която участваха всички браншови организации, включително и нашата. Ние сътворихме закона буквално от А и Б, заедно с мнението и под надзора на компетентните експерти и институции. Когато станахте министър за втори път, госпожо Танева, ви обещахте, че закон за храните ще влезе в сила. Това е факт. Защо всичко това свързвам с ДДС? Толкова години Националния браншови съюз коментира темата за диференцирано ДДС. Знаете, за това не е тайна. Факт е, че ние на този въпрос поглеждахме като възможност да увеличим събираемостта в бюджета от една страна, а от друга страна да осветим сивия сектор. Да, но закона за храните, ако влезне в цялата сила, вярвам в това след изработване на нормативна уредба, той би се справил по-добре от всеки един закон с борбата с сивия сектор. Защото закона за храните, освен че е закон, касаещ националната сигурност, след пандемията вече никой от нас не се съмнява какво значи продоволствена сигурност, в същото време той, закона, ще освети производството на храна от нивата до трапезата и ще гарантира абсолютната безопасност и качество на тая храна. В този смисъл за хлебарите бе застъпен и е застъпен един член, който касае осветяване на дистрибуцията. Това е превозните средства, които дистрибутират хляба. Пълната проследимост, кой е произвел този хляб и в кои търговски обекти ще влезне. Знаете, че при нас сивия сектор не е в малки измерения, даже напротив. Точно през този регистър, който ще бъде създаден към Министерство на земеделието и храните, през получаване на уникален номер за всеки дистрибутор за превозване на хляб, сладкарски и тестени изделия, ние разчитаме, че събираемостта в бюджета ще се повиши и ще се получи ефекта на абсолютно свиване на сивия сектор. В този смисъл решихме да замразим нашия проект по отношение на търсене на диференцирана ДДС ставка. Още повече в момента има политическо решение тази диференциация да се пробва в един сектор, който всички знаем, че пострада категорично от налагане на извънредното положение. Благодаря ви. Благодаря. Заповядайте. А относно закона за храните, споменахте го. Става въпрос за онлайн търговията. Малко европейски страни регулират така търговия. Малко да кажете основните моменти, които залягат. То е един основния момент, а именно, че за първи път се въвежда регламентация на тази онлайн търговия, която истината е, че придобива все по-големи размери. На най-прост език, какво означава това? Извън общата административна процедура за регистрация на оператор, който може да продава онлайн. За това има изисквания. Ти да си регистриран като такъв обект с крайната цел да се проследява пътя на храната от производството на суровината до крайния потребител. Много така най-ясно става с един пример за нарушение, което е установено в едно село в София област преди два дни.
изключително красив сайт. Биопроизводство. Да, аз не съм го виждала, колегите казаха, моля се да ти покажем за какъв красив сайт. Става въпрос, продава биологични свинско месо от домашни свине, пилешко, заешко. Какво обаче е на практика? Абсолютно нелегален производител, без всякаква регистрация, без всякакви мерки за биосигурност и е конфискувана храна, месна от свинско, пилешко и заешко, може би близо тон. Това не трябва да се случва, защото този, който предлага храна онлайн, трябва да има съответната регистрация с цел да му се проследяват партидите. Това е най-просто. Да, истината е, че понякога, не понякога, по-скоро обратно, живота винаги е по-бърз от рамката и правилата, в които едно обществено отношение трябва да се случва, за да гарантира здравето и интереса на потребителя и на гражданите. Факт е, че в малко страни е регулирано това, но това е въпрос на време за обща регулация, тъй като процента от тази търговия взема се по-голям процент. Пандемията го доказа. Между другото, това ни научи, давам пример с Министерството на земеделието, ние не сме спрели работа нито за ден, имахме само един служител заразен и то в самото начало, който се преболедува и семейството му е добре. Но създадохме хоум офис места, 280 на брой, не закъсняхме с нито едно плащане за земеделските производители, това беше много важно за тях в тези месеци. Земеделските служби направиха същата организация. Това ни научи как да работим и онлайн. Това може да става бързо ефективно, защото пести разходи и от време, и транспортни. Даже браншовите организации, между другото, те особено сега, като са в активен земеделски сезон, даже ни казват и да няма пандемия, по-добре така да се остане, защото иначе се разкарваме от цяла България. Така че, как да кажа, това води до, нали, да откриеш и по-добрия начин как да живееш. Да. Още един чисто битов въпрос от пика, ако може. Знаете, че тези вериги за бързо хранене, всъщност, знаете ли, това са много дълбоко замразени храни, готови, които се претоплят и се сервират на хората на цени, които едва ли даже и за прясна храна биха поискали. Какво прави агенцията за храните? Допустимо ли е това? Знаете ли, че те понякога остават седмици в фризер, тези храни, които не се поднасят? Агенцията по храните е, разбира се, че проверява подобни вериги. Даже ако следите редовно съобщенията на агенцията, част от пратките с пилешко месо с салмонела, които се задържат и се унищожават, между другото е точно за такива вериги. Но ето, аз ви казвам факта, агенцията от началото на пандемията, ето това ни принуди, между другото, да завишим и контрола, работи на 100% извадка за контрол на вноса на категория меса и плодове и зеленчуци. И ако в началото, даже ние сме давали официална информация, първите 1-2 седмици, имаше тонови задържане, унищожена такава храна. Постепенно операторите и търговците, които знаят, на които това им е дейността, започнаха да не правят компромиси с качеството на храната, което се внася. Агенцията проверява това и сега, доколко е замразена, категорично тя трябва да е в срок на годност, който производителя дава и съответният орган за безопасност на храните, какъвто е европейски, дава разрешение какви видови храни могат да са на пазара, именно защото те са безопасни за потребителя. Така че ако някъде има проблем, това е проблем вече в контрола, ако липсва такъв. Аз давам примери в обратна посока, не за друго, защото наистина от 2 месеца, от края на март, ние на практика сме на 100% извадка контрол на това, което влиза в страната. За пилешко месо, за плодове, за зеленчуци категория. Но вие говорите за самото месо, а аз говоря за готова храна, приготвена. Например, поръчвате си, не знам какво там, телешко печено някакво. Това телешко е печено преди дево знае кога и само претоплено. Така, искам да кажа, че в крайна сметка това, което ресторанта предлага, дали то е предварително замразено, това пак контролният орган
или оператора, когато се регистрира, го допуска, се смята, че е безопасно. Аз не мога да кажа колко е здравословно, но категорично е безопасно. А доколко здравословно ще се храни един потребител, е въпрос на негово разбиране и философия, какво ще си поръча. Колеги, други въпроси? Ако няма, хубав ден ви пожелаваме на всички.